Чаво, много сърца двубой от теб и от целият тим, малко не достигна. Различни хора показаха различни детайли. Ти какво видя тази малка разлика от 3 точки, която всъщност ни класира едно по-спокойно, щеше да ни спести едно по-бурно лято? Ми направихме някои прибързани, взехме някои прибързани решения в нападение и някои така детински грешки, нали, от наша страна. И като цяло контролирахме изцяло матча, дори контролирахме точковата разлика. През повечето време 15-16 беше в трета част. Мисля, че там трябваше да затворим матча с по-голяма разлика, но те успяха да се върнат към 10 точки и тогава вече има напрежение. И те и ние гледаме да не се откъснем като разлика и мисля, че не успяхме да вкараме някои отворени стрелби и взехме прибързани решения в нападение и затова матча свърши с такава разлика. Ти самият избухна в третата четвърт, когато се откъснахме 11 точки. Какво се получаваше в твоята игра тогава най-вече? Вижте, ние сме, все пак сме национален отбор, събрани сме тук да дадем всичко от себе си. Всеки, който е в отбора, може да даде, нали, максимума. И това беше моя моментум в тази част и мисля, че, нали, топката се въртеше повече около мене. Везенков пое инициативата в началото. Така че все пак е национален отбор, всеки трябва да допринася с нещо. Мисля, че към края на матча, ако успяхме да завъртиме малко повече топката, да я пипнат всички играчи, да могат да вкарат по 1-2 коша, може би щяхме да победим с необходимата разлика, но това е баскетбол. Няма как да не те попитам. През септември с теб бяхме на летището и тогава си говориш за отказан от националния отбор. Днес полетя в арена Ботевград. Може би най-впечатляващата ти забивка през сезона имаше не лоша и в националната баскетболна лига. Какво провокира този избег на атлетизъм на 34 годишна възраст? Аз се чувствам добре, тренирам добре, нямам контузии, така че с всеки следващ мач се усещам все по-добре и може да има и все по-феноменални забивки. Може ли да те очакваме и на предстоящите допълнителни квалификации през лятото? Както казах аз и предния път, нали, изявих желание да се откажа от националния отбор. Все пак има млади момчета, които със сигурност трябва да играят, да им се дава шанс. Но ако в последните години има такива моменти, в които хората, млади момчета отказват да бъдат повикани в националния отбор, ако се налага, и на 35 години пак ще дойда в национален отбор. Какво да правя? Благодаря ти много за отдаленото време.